Ние ще разчитаме на местни бизнеси, независимо от коя сфера, дали ще са от финансовата сфера, дали ще са от производството, да се включат с техни бизнес кейсове, така че GenAI един път да им помогне на база на организацията и на база на методологията и систематиката да си решат истински бизнес проблеми. Ние даваме абсолютно хомогенната среда, в която имаш фирмата, имаш студентите, децата и от другата страна имате университети, които работят заедно. GenAI е една отлична възможност бизнеса да допринесе през своите CSR политики, да помогне образованието на студентите, като се свърже с една смислена кауза. Също така е важно, защото прякото участие на бизнеса влияе върху формирането на бъдещите специалисти, т.е. бизнеса може пряко да влияе върху този процес, да подготвя кадрите такива, от каквито има нужда. И не на последно място, това дава възможност самия бизнес да погледа на процеса на иновации и решаване на проблемите от нов ъгъл, нов начин и през нови ресурси. Търсиме в момента нашите съмишленици, не само по отношение на университетите, които ще участват, но и също така по отношение на фирмите, които искат да им бъде решен един или повече от един бизнес проблем. По този начин да отворят вратите на иновациите в собствената си компания. Защото не само университета се учи, не само децата се учат, но нека да кажа, че менторите на фирмите, те също се учат, защото всяка една компания, за да бъде не само модерна, да бъде истински успешна, е призвана да води вътрешни иновации. Бизнесът е много откъснат от младите хора. Когато си говорим с тях, много често те споделят, че дори изпитват ужас от поколението Z. То е нещо имагинерно, от което те нямат никаква представа. Това е една чудесна възможност в пряк контакт и то в работна среда да разберат повече за тези млади хора, да могат да видят всъщност огромния потенциал в тях и да им помогнат всъщност да се направи този мост към това, което те учат днес, с това, към което те ще бъдат полезни в работата утре. Ролята на бизнеса е ключова. Ние зададохме на студентите предизвикателствата и темите, по които те да работят. Това са свързани с бъдещето, теми, които ни вълнуват и точно техния свеж, нов, иновативен поглед беше нещо, от което имахме нужда. Така че зададохме реални предизвикателства, по които те да работят и да предложат решения. Имаме реална връзка с бизнеса и всичко, което научим, може веднага да го приложим в реална среда, не само някаква измислена. Ами тук реално виждаме резултати от нашата работа. Трябва да се дава много пространство на студентите. Ако един ментор почва да задава посоката, да е конкретен, да казва темата и как да се изпълни, според мен подобен проект няма да бъде максимално ефективен. Тоест трябва да бъде един баланс между задаване на посока, но и достатъчно свобода те да творят и да конкретизират как да изпълнят това предизвикателство. Да не им дават готови отговори, да не им поставят граници, а по-скоро да им задават въпроси, да ги предизвикват и да откриват наистина лимита на тяхното мислене. Изисква си ангажираност, изисква търпение, изисква човек да влезе със сърцето си в това нещо, но си заслужава. Определено си заслужава.